Добър ден от IBC! Днес ще ти обясня как се нанася продуктът SOS Selfie точно преди да излезеш. Първо, разклати стикът, за да падне серума в ролона. Развърти капачката и нанеси SOS Selfie, като започнеш от скулата. Един момент. Ще нанесем SOS Selfie само на лявото око, за да оцениш разликата между двете очи. Гледай внимателно. Следи линията на скулата и след това се върни по линията на окото. Достатъчни са 5 пъти. Масажири много нежно, за да се подпомогне проникването на SOS Selfie за отводняването на околоочния контур. Сега потупвай леко възглавничката с пръстите. Гарантиран е ефектът лифтинг. Почакай 3 минути. Ето, резултатите са очевидни. Виждаш ли разликата между двете очи? Това прави SOS Selfie. Сега можеш да нанесеш твоят грим. Готова си да излезеш и да изненадаш всички.